Едно прекрасно място в центъра на Пловдив. Бунарджик. Място за разходки. Съботния ден доста пусто. Денят е прекрасен. 7 октомври. Но ние сме тук. Разхождаме се. Кактусите на Бунарджика вече са прецъфтели. Имат плодчета. И се засушават. Тук им е много добре. Зимуват, не замръзват. Явно са от студоустойчивите кактуси. Пловдив от високо. Това е западната част. Ето. Булевард Свобода. В дъното Мола. Родопите, вече отиваме на юг, и Младежкия хълм или Джендем-тепе. Младежкия хълм и Родопите. Красива планина. Или наблизо до Пловдив. Да, днес сме тук, а утре сме на планината. И хълма с Алеша. Паметника на руските освободители. Александър II. Кактусите. И тук целият склон е в кактуси. Зимни кактуси. Издържат на студ. И напролет много красиво. Пловдив от високо. Юг. Отиваме на изток. Тепе и в далечината другите. Трихълмието. Там, където се заражда града. А иначе живот е имало в различни неолитни селища покрай реката. Край Лута е открито такова и на други места около Пловдив. Един изключителен град с много култура и много история.